От 50 до 120 участници се очакват да се включат в поетичния конкурс, организиран от Сдружение за сръбско-българско приятелство, съобщи неговият председател Зоран Баич. Литературната среща в Велико Търново по повод представянето на конкурса е на 16 септември от 18:30 часа в Народно читалище Надежда, каза още приятелят на България Зоран Баич в студиото на телевизия Видеосат. Првият повод е заради това, що е Велико Търново мой любим град. И винаги се завръщам отново тук. А специален повод, защо сме и тук от телевизията, е свършихме с 10 конкурса за поезия, отпечатахме една антология от първите 10 конкурса. Значи, защо кажем първите 10? Заради това, що сега вече за 11 може да пускат хора заявките, значи вървиме напред. Няма да станеме с 10, да. Продължаваме до 20, като свърши 20, пак антология и пак продължаваме. Сега, какъв е този конкурс за литература, за творчество, какво? За поезия. Стартира той? За поезия. Да, той стартира, значи 2013 година регистрирахме това сдружение в Нови Сад. Значи тая година още един повод е 10 години, точно така, юбилейна година. Да. И 2014 стартирахме с конкурса за поезия у Велико Търново. Това ще е третото представяне. Вече 2 минаха и 2 са били у София. Иначе у Сърбия, Нови Сад, Белград, Ниш, там сме редовно. Да, и Панчево. Къде могат хората да изпращат творбите си, да се свързват с вас и до кога тече тази годишния? До 5 ноември, това е конкурс за поезия 2013. По-рано имахме и 2 пъти на година, сега го намалихме на 1 път, заради това, що и на себе си дадохме една голяма задачка. Стихотворения се превеждат от български език на 6 езика, а от сръбски на 7. Значи, богатство. Да, значи, защо? Заради това, що едно стихотворение, което е, да речем, хубаво, трябва да се чете и на другите езици. Не само да е на сръбски и на български. Особено за хубавата поезия, царицата на литературата, както се казва. Така. Колкото повече достигне до хората, толкова по-добре. Точно така. Значи... Има ли награден фонд този конкурс? Или... Не. Моето любимо изречение, знаеш какво е? Поезия излиза от душата. Аз кой съм или ти да оценяваме душата на някой? Цялото интервю с Зоран Баич може да гледате този петък в седмичното обзорно предаване на телевизия Видеосат Денят Плюс от 20 часа и 30 минути.